Ние както си вървим по пътя и си вървим и то де имаше река и сега гледаме и езеро и така. Много е готино. Тук има страхотно спокойствие просто. Ами то като има прави, че все пак сме по средата някъде на планините. И така. Вижте го колко е хубаво. Много е приятно навсякъде. Да. И така. Аз чупа семки, викам и на Златена преди малко, че много ми се пие червено вино, така много... съвсем, че се така да си вървим, да си пием червено вино, па би било идеално. Цигаретка, моля ви се. И с една цигарка да се запава. Така за... Фасон. За фасонче малко, да. Хайде още една-две глечици. И ние ще продължаваме нататък пътчето. Ето дайк. Така. Как по Българията, бе?